плажа е претъпкана в младежи. Не ти показвам. Сега тук ще ти показвам от високо да ги гледаш. Ще снимам до дупка, доколко може от това всеки ден. Гледай сега тук как пак ще си взема една картичка, две. Гледай как се наредили, да. Гледай какво става. Гледай как живее в Португалия. Гледай сега тук. Boa tarde. Vamos para a rua. E você que está no hotel. Eu não sabe muito. Eu não sabe. Devagar falar mesmo. Então, olha, vou lá atender clientes. Fala ali com os meus colegas, está bem? Os meus colegas explicam-lhe o que é. Colega? Onde é colega? Chamo o Filipe. Aí está. Sim, tem um mês grátis. Tem 2 semaninhas grátis, está bem? Tem 2 semanas grátis. 2 meses? 2 semanas. 2 semanas? Está bem? Ah, obrigado. De nada. E depois contrato? Não, eu só tenho que carregar. Muito bom. Eu 2 semanas. Não, eu 1 mês aqui. 1 mês? Sim, eu quero Então, 2. não pode, tem que ser um por pessoa, está bem? Obrigado. De nada. Bom trabalho. Obrigada. Ja se взема една карта. Гледаш ли? Ей, какво става, гледай. Гледай, братко ми, това не мога да видиш никога в света повече. Реклама para Mosh. Tá bem? Obrigado. Този запис ще стане доста дълъг, ама може да изтърпи картата памет. Ще стане прекрасен запис. Гледай, братка ми, гледай. Живеят си хората и няма заяждания. Всичко кротко, спокойно. Ще видим колко време ще го стигнем. А до вечера е цяла вечер лудница, дискотека, 100 000 народ всяка вечер. Тук са из цялата община. Тук е пълно, където и да отида. Но тук е най-атрактивно, да? Показах ти, тук този запис го спира.